първи работен ден на Народното събрание, 15 януари, партия така ще внесе в деловодството на парламента предложение за налагане на мораториум върху вноса, съхранението, обработката и изгарането у нас на Буклук от чужди държави. Това стана ясно от пресъобщени изпратено до медиите. Според ръководството на партията на Сидеров тази мярка е крайно наложителна в момента, тъй като темата е от огромно обществено значение. От Атака са категорични, че на този етап не е безспорно доказано въздействието от добиването на електричество чрез изгаряне на смет върху здравето на населението и опазването на околната среда. Според мотивите на депутатите от Атака е и съмнение в достоверността на издадените от Министерството на околната среда и водите разрешителни за внос и обработка на отпадъци след акцията на службите в екоминистерството и привличането като обвиням на ресорният министр. От партията на Сидоров са възмутени от това, че от България злато изнасяме, а буклук внасяме.